Щастлива съм отново да бъдем заедно с теб. Добро утро, прекрасни хора. Жега е. Имам предвид не в буквалния смисъл на думата, а тежка енергийна жега. Малко е труден периода, през който преминаваме всички ние. Малко е сложна енергийната среда. Тя възпламенява, буквално възпламенява безкрайно много процеси, които се случват и във външен план, и във вътрешен план. Вероятно, наистина не ти е много лесно в тези дни. Обаче, точно това, че не ти е лесно, точно защото е такава сериозна енергийна жега, точно за това е важно да ти кажа нещо. Можеш да промениш формата на желязото единствено когато то е нагорещено. Само горещината, само жегата е тази, която ти дава възможност да моделираш някакви неща. Такъв е момента. Много неща отпадат, много неща осъзнаваш, но това, което е много важно и което искам да ти кажа. Всичко здраво, всичко, което е стабилно, всичко, което е базирано на чистота, то няма как да бъде разрушено от тази жега. Тази енергийна жега, за която вече говорим, тя ще разруши всичко, което е изгнило, нестабилно, пропито с отрова, ако щеш. Така че това е време, в което можем да ковем нещата, можем да... Не случайно в миналия лайв си говорихме за това, че сега е времето, в което е важно да променяме граници. Сега е времето, в което от всичките бури, които се случват и във външен и във вътрешен план, всъщност от тях ще се роди нещо прекрасно и нещо много ценно. Така че не забравяй, знам, че ти е трудно в момента. Знам, че трудно буквално си поемаш дъх, но това, което ще си отиде от теб в този период, ще бъдат само ненужните неща, само тези, които са изгнили, само тези, които са нечисти. Всичко здраво, всичко оформено, всичко стабилно и истинско, със сигурност ще остане в живота ти и тези неща, през които преминаваш, всъщност ще го направят дори още много по-силно. Какъв е този синдром 1:100 и 100:1, за който ще стане въпрос днес? Това е нещо, което може би ти се случва, защото всички ние преминаваме през някакъв вид взаимоотношения с другите хора. Синдром 1:100 и 101 е много тясно свързан с приятелството и с взаимоотношенията с хората. Ако направиш за едно куче един път нещо добро, ако нахраниш едно куче един път и след това 100 пъти не му подадеш нищо, това куче ще те запомни и то с добро. И винаги ще те приема като негов добър приятел. Ако обаче на един човек го нахраниш 100 пъти и един път не го направиш, той ще запомни този един път. Много, много е вероятно да си бил и от едната страна на това уравнение, и от другата страна на това уравнение. Аз лично съм била и от двете. Много е вероятно да си бил човека, за който някой е правил много, много добри, прекрасни неща, и един път в момент, в който ти е отказано нещо, ти да си се настроил по-скоро негативно към другия човек. Много е вероятно обаче да си от другата страна. Момента, в който ти си давал, правил, винаги си бил на разположение, винаги си бил на линия, винаги си бил готов да помогнеш и най-вероятно дори продължаваш да го правиш. Но в момента, в който един път не си направил нещо там във времето, в което е било важно, този човек започва да сипе срещу тебе, отрова и какво ли още не. И това е съвсем нормален процес. Ако ти преминаваш през някакви такива процеси, което е много вероятно, това е окей.
Виждала съм много пъти и моменти, в които хора са били абсолютно неблагодарни, абсолютно са забравили, са пропускали всички прекрасни неща, които са получавали. Имало е моменти, в които аз съм анализирала и самата себе си, и аз самата съм била в такава ситуация. Ситуацията на човека, който един път не получаващ нещо, което имал нужда, толкова много се чувства зле и го заболява, че започва да се настроива негативно към другия човек. Обаче осъзнах едно много важно нещо. Този човек, дори човека, който говори лоши неща за теб, той не е виновен. Само си помисли. Човека, който говори лоши неща за теб, защото ти нещо не си направил за него, ама ти не си длъжен, този човек всъщност изсипва отровата върху самия себе си. Слушай внимателно какво ще ти кажа сега, защото то наистина е много важно и този процес аз съм го наблюдавала безкрайно много пъти. Да говориш лошо срещу някой, от когото си видял само добро, струва скъпо, ама много скъпо. Да говориш лошо за някой, от когото не си видял нищо лошо, струва скъпо, ама много скъпо. Така че човека, който говори лошо за теб, той хвърля отровата върху самия себе си. След малко ще ти го обясня малко повече вибрационно. Обаче, още нещо много важно. В такива моменти, когато човек изсипва някаква отрова върху нас, а ние сме с ясното съзнание, че всичко е окей и че наистина ние не сме длъжни, не винаги имаме възможност, а и не сме длъжни, отново казвам, да откликваме винаги на всичко, за което бъдем повикани. Когато човека започне да сипе отрова върху теб по един или по друг начин, не се връзвай на това. Ако има нужда да кажеш няколко думи да се защитиш, ако човека въобще го изкаже към теб, направи го и след това остави нещата. Когато един човек, който е видял само добри неща или е видял 99 добри неща, започне да говори лошо за човека, от който е видял това хубаво, той започва да вибрира в нискочастотния регистър. Той започва да произвежда една отрова, която обаче остава вътре в него. Тази отрова, която той произвежда, оформя неговия собствен свят. Какво се случва на чисто вибрационно ниво? Вселената чува, че този човек е недоволен от някакъв друг човек. И казва така: ти си недоволен от този човек, говориш лоши неща за него, казваш, че той не се грижи за теб, че не прави добри неща за теб. Чудесно, щом говориш, мислиш непрекъснато за тези неща, ти ще получиш още от тях. Разбираш ли какво имам предвид? Не влизай в тона, не влизай в филма на този човек. Важно е ти да бъдеш чист пред съвестта си. Важно е да знаеш, че си направил най-доброто, на което си бил способен спрямо този човек. Защото много често хора, които са деликатни, внимателни, финни, тихи, такива хора са много чувствителни. Такива хора преживяват дълго и болезнено подобни неща. Обаче, когато ти преживяваш болезнено подобни неща, ти всъщност поемаш тази отрова, а тя не е твоя, защото ти си направил най-доброто, на което си бил способен. Когато влезеш в такава ситуация, просто кажи: не, благодаря, това не е моето, аз направих това, което можах, дадох най-доброто от себе си, спрямо това, на което съм бил способен към онзи момент. Не когато някой прави 99 хубави неща, едно лошо, да говориш срещу него, а точно обратното. Дори някой да ти е направил 99 лоши неща и един път да те е подкрепил във важен, в ключов за теб момент, един път, дори само един път да си научил нещо важно от него. Не са много хората, от които учим ценни неща в живота си. Учи се да бъдеш благодарен за едното. Не забелязвай тези 99 лоши. Бъди благодарен на този човек дори за едното. Всеки път, когато си благодарен, дори да е за нещо мъничко, дори да е за някаква трохичка, която получаваш, ти
влизаш в една друга вибрация, в енергията на благодарността. Когато влезеш в енергията на благодарността, Вселената чува всичко това. Тя осъзнава, тя чува тази благодарност и ти изпраща още неща, хора, случки, подкрепа, за които да бъдеш благодарен. Неблагодарни хора, това е един от най-тежките синдроми на нашето общество съвременното. Наистина един от синдромите, които като нация ни връща страшно много назад. Ние сме неблагодарни за всичко, което получаваме. Ние, не ти, ние, като общо, начина по който сме израснали, средата, в която вирем, по-скоро сме склонни да забудем стрела там, където един път не ни е помогнато и да забравим всички други 99, отколкото да бъдем благодарни за едничката подкрепа, която сме получили. Много е странен този синдром и той ни трови като общество вече много-много дълги години, но той трови най-вече самия човек, самия излъчвател на тази отровна енергия. Не се занимавай с човека, който сипа отрова върху теб, защото ти не си му длъжен. Тази отрова, която той произвежда, остава в самия него. Тази отрова, която той произвежда, този човек, формира неговата на този човек отровна реалност. Твоята задача е, твоята работа е да се научиш, да тренираш, да се опитваш да виждаш доброто. Дори там, където има много мъничко, виждай доброто, изпитвай благодарност за него. Дори когато някой те е научил на нещо малко, чувствай благодарността в теб, защото никой и на теб не ти е длъжен. И когато започнеш да виждаш добрите неща, когато започнеш да изпитваш благодарност за добрите неща, когато започнеш да цениш добрите неща, които получаваш и които някой ти подарил и които идват към теб, тогава Вселената ще ти изпраща още неща, за които да бъдеш благодарен, още неща, които да цениш, още неща, на които да се възхищаваш, още неща, на които да се наслаждаваш. Защото когато си благодарен, когато се радваш, когато цениш, по този начин, с точно тези вибрации, с точно този вибрационен материал, ти създаваш твоята реалност, а другия човек създава неговата реалност. Наблюдавай хората, които са вечно недоволни от другите. Наблюдавай хората, които непрекъснато, които получават и още, изискват и още, обаче ходят и говорят зад гърба на тези хора. Това, което се случва, е, че те плащат много висока цена за тази неблагодарност и за това отношение. Вземи поуката от това нещо. Всеки човек формира неговата реалност. Този, който не умее да вижда и да цени, и този, който умее да вижда и да цени. И двамата със своите вибрации, с това, което излучват, формират своята реалност и плащат своята цена. За едни цената е не много приятна, за други е точно обратното, прекрасно нещо, което започва да се излива върху човека. Така че помисли за този синдром. Сигурна съм, че си бил и от двете страни. Наблюдавай се как реагираш. Дали по-скоро се наслаждаваш, дали по-скоро изпитваш удивление, дали по-скоро осъзнаваш, когато някой е направил нещо за теб. Или по-скоро кориш себе си или хората за това, че не правят нищо добро за теб. Всеки човек, който срещнеш в живота си, всеки човек, който срещнеш в живота си, прави нещо добро за теб. Дори тези, които те нараняват, дори тези, които са неблагодарни, дори тези, които ти причиняват болка, те също правят нещо добро за теб. Те също по някакъв начин създават тази енергийна жега, за която говорихме в началото на това лайфче. И чрез тази енергийна жега ти имаш способността да ковеш желязото, да промениш нещата, да изменяш себе си, защото не е важно какво правят другите, това е нещо отделно от теб. Другите с онова, което излучват и със своята вибрация, оформят тяхната си реалност. Важно е това, което излучваш ти, важно е онова, което се случва с теб.
Защото ти с онова, което излъчваш, формираш твоята реалност. Наблюдавай хората и техните реалности и по това ще научиш изключително много за онова, което се случва вътре в тях. Това, което безкрайно ми е важно да те науча, това, което много искам да осъзнаеш, защото това също е процес, е, че ти нямаш отговорност за начина, по който хората възприемат теб. Ти имаш отговорност за това, което излучваш от себе си, за това съвестта ти да бъде чиста, за това да знаеш, че си направил най-доброто от себе си и за това да се грижиш за твоите вибрации и за връзката ти с самия теб. Ти нямаш отговорност за начина, по който хората те възприемат. Ти имаш отговорност за това, което се случва вътре в теб. Защото онова, което се случва вътре в теб, формира твоята реалност. Защото онова, което се случва вътре в другия човек, формира неговата реалност. И този път, по който вървим, може би най-тежката битка, която водим, ако въобще има нужда да водим битка точно в този смисъл, това е онова, което правим във вътрешен план. Това е промените, това е коването на желязото, което се случва вътре в нас. И в този смисъл, не е ли прекрасно, когато има енергийна жега? Не е ли прекрасно, когато понякога е толкова нажежено и нагорещено около тебе, че някакви обстоятелства, които ти убиват, които са некомфортни, които са ти неприятни, те принуждават да започнеш да ковеш самия теб? Защото всеки път, когато ковеш самия теб, всеки път, когато изграждаш, когато променеш самия теб, ти променеш твоята реалност, ти променеш начина, по който Вселената откликва, защото ти променяш сигналите, които излъчваш от теб и Вселената откликва на всеки следващ сигнал, който излъчваш от теб. Прави най-доброто от себе си. Грижи се за това, добри мисли да има в ума ти, добри усещания да има в сърцето ти, независимо какъв е човека. Разбира се, когато е нужно, промени и границата, предприемай действия, но не влизай в онова, особено ако там то не е вярно. Особено ако то не се отнася за теб. Знаеш, че аз се грижа за нашето Facebook пространство лично и вярвам, че усещаш, че абсолютно всяко нещо, което публикувам, никак не е случайно и то е винаги съобразено така, че да мога да ти помогна по максимален начин за всичко това, през което преминаваш. Вярвам, че днешния лайв те е намерил в подходящия момент и ще ти бъде изключително полезен. Благодаря ти, че отново бяхме заедно и за поредна сутрин споделихме началото на деня си заедно. Сега ти предлагам, през каквото и да минаваш в момента, вземи една красива мисъл. Имплантирай в сърцето, имплантирай в съзнанието. Задържа 17 секунди. Само толкова е нужно, за да може Вселената да откликне и да ти изпрати нова, хубава, прекрасна, слънчева, ведра и разкошна мисъл. И така ще дадеш едно невероятно силно начало на твоя ден. Вълшебен, магичен и много дагичен ден от мен. До скоро! Чао!